Това е специално за вас, лакарите. Все по-надълбоко потъвате със служите, които сте казали на другите. Ще съжалявате, знайте го. Омръзна ми от хорсте приказки, омръзна ми от тъпите измислици, клюкарки и клюкари. Ще ядете моите шамари. Разчинявате, предлагате, излагате и за нищо не ставате. Като кур се предлагате и си отмъщавате. Какво постигнахте? Нависоко ли се дигнахте? От лъжи. Всичко съсипахте. Кой какво е правил? Кой къде е плял? Не ме интересува. Отврете си очите и се замислете и тогава говорете. Съждате, обиждате, запиждате. Бързате да се обърнете, да чуете. Себе си погледнете и тогава говорете. Скоро, мишки, ще бягате. Смести и такива ще се останете. Истината боли, така да знаете. Но не осъзнавате, че ще съжалявате. Всичко се връща. Ранявате, мамите, съдите. И продължавате да обиждате и лъжете. Времето се минава и нищо не остава. Приятели, предатели, мечтатели, правите са добри, същите двулични лица, с които разбивате чуите сърца, нагли и противни, писна от вашите игрички, в които страдат всички. Скоро ще бягате, като сръхливи пички. Ще ви размажа и ще ви покажа как се играе в тази игра без правила. Няма да е само това, ще ви погреба, защото аз съм на върха.